там, где сам вес. Значит, видишь, как дуат разумный раз восстанови. Да, баш... да, восстанови модерный амбул. С... С манобетонным, с пульсирой и чуванием. Тия колони, нали ще ги възстанови някои деца за вартели? Не, не ме разбира. Разбрах. Не на колепицата на. Да. Моя модерен мост, който е заместен на колепицата на. Ага. Но трябва да погледнете, да видите каква стабилна раз. Тук минава си те скотоварния транспорт. Mm-hmm. И не е мръдна. Знаете ли как е направено? Трябва да се слезе, е тук на 20 метра. Да. Това е страхотна конструкция. Това, което го направя. Е, сега бяха направили моста без такова детско поле. Ага. Моста е разклада отдолу изтича калциев карбонат. Образува сталактити и сталагмити. Този мост там вероятно ще даде някакви много големи дефекти. Тос, който е направил този мост там, е лежал в затвора 3 години за парна мост. Инженера. Той е питната, той е така стабилна работа. Не е мръдна от как толкова тук вървяха, тук минаха. Танкови минаха тук, руските войски, съоръжение. Не е мръдно. Под... Тук, отдолу, тук като мините в дясно, се вижда конструкцията отдолу. Да. Ще да я снимам. Това заблуждава, защото е наковано с тех глупави дъски. Черли вечер. Не. Кога идвате? Ще дойда пак, ще се намерим тук. По галерията, по това. Не, погадете им се на... Да, на жената там. Да ми бъде излъжна. Шепа ме вика. Защото при мен са минали много, аз съм командир. Ако ги намеря, защото аз имам 3 апартамента, които един е работилен. Вътре не може. Не моля се увеличат да се направят в ателието големи, тия снимки. Може се да не може. Ти трябва да се направи. Не, то това е отделна работа. Става въпрос да видите как е. Да, да. Той е направен по един сорт на Морозов. Mm-hmm. Той го е нарисувал, когато е съществувал стария мост, е заставал там и го е нарисувал. Той го е направил отпечатка. Ми, добре. И снимката от тази графика я има. Добре, аз ще да го снимам и после е, тръгвам. Е, отдолу как е, ама той няма нищо от със стария. Ще го видим и стария. Добре, живо здраво, благодаря.